3 за ЦСКА 1948, 4-2-3-1 за Черно море на Късми. Родриго. Хубаво подаване на Родриго, 1-0, Черно море открива резултата в седмата минута. Превъзходна акция на Родриго, завършила с подаване успоредно на гол линията и Леандро Андраде дава аванс на своя тим. Така или иначе, Стефан Велев не оцели, а сега великолепен шанс за ЦСКА и това е гол. 1-1, груба грешка на Георги Георгиев. ЦСКА 1948 изравнява резултата след грубата грешка на вратаря на Черно море. Буквално подаде топка. Няма нарушение, пас към Зе Гомеш, няма засада, това изглежда страхотен шанс за Черно море. Зе Гомеш, 2-1 за моряците. Минутата е 47, но има вдигнат флаг за засада. Голът е признат, Черно море повежда с 2-1. Зе Гомеш, автор на попадението, само 2 минути бяха необходими. Ето е ситуацията. Тук няма как да има засада. С доста Зе Гомеш е в редовна ситуация. Панайотов. Пабло Гарсия. Добър пас в ляво, шанс за Зе Гомеш. Какъв пропуск. Черно море тук можеше да води с 3-1, минута. Пас на Цветомир Панов в дълбочина към Родриго. Това изглежда обещаващо. 3-1 за Черно море. Моряците стигат до трети гол в 66-та минута. Тук някъде, струва ми се, Черно море успява да стигне до успеха в двубоя. Топузов. Добра комбинация. Чочев. Шанс за ЦСКА 1948. Топката във вратата. Втори гол за домакините. Димитър Илиев е човек, който бележи попадение на редовното време. От гледна точка на домакините, 10 минути за тях да изравнят резултата. От гледна точка на гостите, 10 минути, които ги разделят от върха в FBet Лига. В този момент домакините ще останат с човек по-малко. Марио Топузов получава втори жълт и респективно червен картон.